ще снимаме риби. Ето снимаме риби. Тази е Горкова. И тук отзади ясно е Ники. Има една, която с кабила съм. Чакай, къде? И там къде не знам. Ей, тук има една гиба. Извинявам се, че се чува музика, но на сватба. Ето я. Да, ето там е. Ето тази. Те принципно са 5 гибки. Забелязах ли това? Ей, там са едната и другата. Общо са 5. Нали? Да. Обаче то някакво толкова се снима. Хора, намерихме още една риба. Ей там, ей това. Ей там, ако я виждате. Какво е? Да, наистина. Ето там е. Няма да иде. Уеймале, че си сляп. Това не е. Ето го Янко, като сте го забравили. А той ще е в началото на видеото, както да. Това не е гиба. Нещо просто съм Бе, риба е. някакво огънче съм отдел. Ей, там се вижда телевизора на аквариума. Ей, там се вижда. Как телевизор бе? Виж, ей, тук се отбеляза. Какъв телевизор се отбелязва? О, там се отбелязва. Чуват се други хора, но... Това е защото има бая. Това е видеото, чао. Здравейте, хора! Здравейте, Бога!